Добре дошли в ИКО! Нашите инструктори в тренировъчния ни център ще ви покажат как да монтирате битумните ни керамиди лесно и правилно. Моля, запознайте се с онлайн ръководството за монтаж за по-подробна информация. Инструкциите за безопасност, които, въпреки че са от първостепенно значение, не са засегнати в тази видеодемонстрация, тъй като изискванията варират в различните страни. Препоръчваме ви да се обърнете към съответните местни служби и органи за допълнителна информация. С помощта на следващите 12 модула ще ви покажем как да се справите правилно с полагането на битумните керамиди. Винаги препоръчваме да се започне с подложен слой ИКО. Той изравнява повърхността, както и допълнително предпазва от течове. Започваме с уламата. Покривната основа трябва да бъде гладка, здрава, суха и стабилно фиксирана към конструкцията. Най-подходящият избор за това са шпертплат, ОСБ или дъски. Полагайте подложния слой колкото се може по-плътно и гладко към основата и успоредно на стрехите. Надлъжният и челният застъп трябва да бъдат от по 10 см. Подложният слой трябва да се подлепи при стрехата с битумно лепило ИКО Shingle Stick. При челата завършваме с поставянето на челен профил. За направата на уламата използваме висококачествена рулонна битумна мембрана с съответстващ цвят. Заковаваме този слой с гвоздеи на всеки 40 см. Видимата част в горния край трябва да бъде 16 см, 8 см от ляво и 8 см от дясно на централната линия. Видимата част от уламата в последствие ще бъде по-широка в долния край, отколкото в горния. Трябва да правим това, защото водата се насъбира в ниската част на покрива. Видимата ивица трябва да се разширява с по 2 см на всеки метър улама. По този начин, дължината на уламата определя колко широка трябва да бъде видимата част от мембраната в долния й край. В тази част ще ви покажем как се монтират битумни керамиди ИКО с правоъгълна форма. Ще се спрем на други видове по-късно. За да се улесни отделянето на битумните керамиди една от друга в пакета, той се огъва няколко пъти преди да се отвори. Отворете пакета, като използвате задната част на хидроизолационния нож. Внимавайте да не нараните част от битумните керамиди, която в последствие ще бъде видима. Не отлепвайте предпазното фолио върху гърба на битумните керамиди. Неговото единствено предназначение е да ги предпази от слепване една с друга в пакетите. Смесвайте шингли от различни пакети, за да избегнете натрупването на едноцветни блокове на едно място върху завършения покрив, когато употребявате битумни керамиди с ефект на преливащи цветове. Това е важно. Изработваме началната ивица, като изрежем опашките от битумната керамида. За да сте сигурни, че връзките между началните ивици няма да съвпаднат с тези на първия ред, половината от ширината на една опашка се изрязва от ивицата. Получената ивица трябва да се издаде приблизително 1 см извън стрехата. Поставете началната ивица с битумната лента за самозалепване в долния край. След полагането, самозалепващата битумна лента ще се активира под въздействието на слънчевата топлина и ще залепи здраво шинглите. Заковаваме началната ивица с битумна керамида за ориентир, така че шапките на гвоздеите след това да бъдат покрити от опашките на първия ред шингли. Началните ивици се отрязват при уламата по линията на чертилката. За да се избегне проникването на вода от уламата под битумните керамиди, изрежете около 5 см триъгълник от горната страна на ивицата. Оставете незаковано разстояние от около 5 см в края от към уламата и го подлепете с битумно лепило ИКО Shingle Stick. След това положете първия ред битумни керамиди върху началната ивица.
Гвоздеите се заковават на разстояние 2,5 см от краищата и 2,5 см над прорезите. Начертани вертикални и хоризонтални помощни линии са удобен визуален ориентир, който осигурява следването на прави линии на монтажа. Началната ивица и битумните керамиди, които завършват началния профил, се подлепват отново с лепило IKO Shingle Stick. Битумните керамиди винаги трябва да се полагат шахматно и диагонално и затова се скъсяват с половин опашка при всеки следващ ред. Шинглите имат малки прорези или белези, за да се уверите, че е спазено правилното застъпване при полагането. Създава се диагонална стъпка, която гарантира бързо отводняване и заздравява цялата конструкция. Довършваме редовете с цели битумни керамиди. Използвайте неръждаеми гвозди с големи шапки и дължина минимум 25 мм. Броят на гвоздеите се определя от вида на битумната керамида, наклона на покрива и силата на вятъра. Във ветровите области е необходимо двойно заковаване и допълнително подлепване. Билните елементи се изрязват от самите битумни керамиди и се полагат, като използвате помощна линия. После се заковават на около 2,5 см под самозалепващата битумна лента и на 2,5 см от краищата им. Заковавайте всеки следващ билен елемент на 16 см отстояние нагоре от края на опашката на предишния. Монтирайте битумните керамиди до самото било. Оставете неотрязани минимум по 20 см от всеки край на билото. Премахнете подложния слой на разстояние от по 2,5 см от всяка страна на билото. Направете 5 см прорез по дължина на билото. За покриви с централна греда, прорезът трябва да бъде 9 см. Отрежете парче от Armor Vent Multi. Уверете се, че отдушникът покрива гвоздеите на последния подложен ред битумни керамиди и е плътно прилепнал до видимия предходен ред шингли. Монтирайте здраво отдушника, използвайки дълги неръждаеми гвозди с големи шапки. Билните елементи, които се полагат върху отдушника, също трябва да бъдат закрепени с същия тип дълги гвозди. За билно покривно вентилиране може да използвате и Rich Plus. Отново смесвайте шингли от различни пакети, за да избегнете натрупването от едноцветни блокове на едно място върху завършения покрив. Изработваме началната ивица, като изрежем опашките от керамидата. Изрежете половината от ширината на една опашка от ивицата, за да сте сигурни, че връзките между началните ивици няма да съвпаднат с тези на първия ред шингли. Битумните керамиди с триангуларна форма винаги трябва да се полагат шахматно и диагонално и затова се скъсяват с половин опашка при всеки следващ ред. Шинглите имат малки прорези или белези, за да се уверите, че е спазено правилното застъпване при полагането. Създава се диагонална стъпка преди продължаването на редовете с цели битумни керамиди. Обърнете специално внимание на начина на правилно изрязване и полагане на билните елементи. Прегъвайте билните елементи по няколко наведнъж преди монтажа. След това заковете гвоздеите на приблизително 2,5 см под самозалепващата ивица и на 2,5 см от краищата,
оставяйки видима част от 14 см от всеки билен елемент. Вентилационният отвор в дървената обшивка на покрива трябва да е еднакъв с вътрешните размери на отдушника. Поставете отдушника така, че да покрие гвоздеите на последно монтирания ред битумни керамиди. Първо залепете шинглите с Eco Shingle Stick. След това ги заковете на места, където гвоздите ще бъдат покрити от други шингли. Продължете монтирането нагоре по същия начин. Завършете непременно с цяла битумна керамида, която е с изрязан участък във формата на отдушника. Изработваме начална ивица, като изрежем 6 опашки на шинглата. За да сте сигурни, че връзките между началните ивици няма да съвпаднат с тези на първия ред, половината от ширината на една опашка се изрязва от ивицата. Битумните керамиди винаги трябва да се полагат диагонално и шахматно. След полагането на първата цяла шингла, следващите шингли се скъсяват с половин опашка на всеки по-горен ред. По този начин се получава диагоналната стъпка. За разлика от останалите видове битумни керамиди, при направата на билните елементи за вида боброва опашка се използват чингли с правоъгълна форма. Цялостно залепващите се битумни керамиди на Eco са перфектното решение за вертикални повърхности. Направете спомагателна линия, за да сте сигурни, че началният ред ще бъде напълно хоризонтален. Половината от ширината на една опашка се изрязва от чинглата, която трябва да се монтира. Отстранете фолиото преди да заковете. За да сте сигурни, че гвоздеите ще бъдат покрити след това, използвайте шингла за ориентир. Върху вертикални повърхности този вид битумна керамида се заковава допълнително и в горните ъгли. Продължете монтажа в посока нагоре и по диагонал и довършете нататък редовете с цели шингли. Видимите гвозди на последния ред се покриват с точки от Eco Shingle Stick. Ламинираните битумни керамиди в този филм са цялостно самозалепващи се и могат да бъдат монтирани на много ниски покривни наклони под 15 градуса и над 9,5 градуса, както и на вертикални повърхности. Ламинираните шингли могат да бъдат използвани както за покривно припокриване тип шингла върху шингла при подновяване на стари покриви от битумни керамиди, така и за изграждане на цялостно нови покриви. За наклони под 15 градуса подложният слой трябва да бъде самозалепващ. Заковете подложния слой с достатъчно гвозди, за да бъде добре закрепен. Подложният слой трябва да бъде положен успоредно на стрехите. Челните застъпи трябва да бъдат по 15 см и подлепени с Eco Shingle Stick. Надлъжният застъп трябва да бъде 10 см. При всички подложни слоеве Eco Armor Base има индикирани 10 см линии върху ролките за улеснение при презастъпването. Смесвайте ламинираните шингли от различни пакети, за да избегнете натрупването на едноцветни блокове на едно място върху завършения покрив. Монтирайте стартови ивици с фабрично нанесени точки за самозалепване при стрехите. Препоръчваме употребата на неръждаеми гвозди с големи шапки и дължина минимум 30 мм. Ламинираните битумни керамиди винаги трябва да се полагат диагонално. Започнете с цяла шингла, положена наравно до края на стартовата ивица при стрехата и страничната дъска.
Не забравяйте да отстраните бялото фолио от долната страна на всяка шингла преди полагането й. За следващия ред изрежете 25 см от левия край на ламинираната битумна керамида и започнете полагането от към страничната дъска. Заковавайте гвоздеите винаги в пространството между двете бели линии. Изрязвайте допълнително по още 25 см от първата шингла при всеки следващ ред. Надлъжните и напречни линии по подложния слой допълнително ще ви помагат да подравнявате шинглите. За максимална защита от дъжд, придружен с вятър, подлепете битумните керамиди в краищата им в близост до страничната дъска. Довършете монтирането на редовете с цели шингли. Билните елементи не се изработват от същия вид битумни керамиди, а от такива с правоъгълна форма в същия цвят. Нарежете шингли с правоъгълна форма на отделни билни елементи, оганете ги по билото и заковете на 16 см от предния край и по 2,5 см от всяка страна на опашката, като видимата част на билния елемент остава 14 см. Последният билен елемент и видимите гвозди трябва да бъдат подлепени с IKO Shingle Stick. За прикриването на тези области може да бъдат използвани допълнителни гранули, ако е необходимо. Двойно презастъпените билни елементи създават уникална визия. Вентилационният отвор в дървената обшивка на покрива трябва да следва вътрешните размери на отдушника. Поставете отдушника така, че да покрие гвоздеите на последно монтирания ред битумни керамиди. Първо залепете шинглите с IKO Shingle Stick. След това ги заковете на места, където гвоздите ще бъдат покрити от други шингли. Продължете монтирането нагоре по същия начин. Завършете непременно с цяла битумна керамида, която е с изрязан участък във формата на отдушника. Както може да се види, подложният слой е положен с краища, прилепени нагоре към комина. Битумните керамиди се напасват плътно към комина. Професионално изработената стъпкова обшивка от ламарина се поставя отдолу нагоре, редуваща се с битумни керамиди. Първото парче от стъпковата обшивка от ламарина се поставя върху битумната керамида. Друга битумна керамида се поставя отгоре му. Следвана от следващото парче стъпкова обшивка. Това се повтаря, докато коминът е напълно обшит. В задната част на комина трябва да се уверите, че битумната керамида е поставена над свързващото парче ламарина. Всичко това бива допълнително осигурено срещу теч, чрез направата на контраобшивка на комина и нанасяне на ивица от битумно лепило. Битумни керамиди IKO за всеки покрив. Вашето дълговечно и солидно решение. Посетете www.ico.b за още професионална информация за битумните керамиди.